Здравейте! Тема в днешното ревю е Огюсе МТЛ DTL RTA версия 2. DTL това е DL. Малко по-различен начин написано. Идва в тази кутия. Огюсе е известен сред любителите на по-особените изпарители с предните си версии като Era, House, Draw. Има и съответно версия 1.0 на този изпарител. Това е версия 2.0. Доста по-различна е версията 1.0 от тази, която ви представям сега. Огюсе MTL RTA версия 2.0. Интересна MTL версия и не случайно заради огромната разлика между версия 1 и версия 2. Тук в версия 2 подаването на въздуха наистина е вдигнато на някакво много високо ниво. Но да видим най-напред какво има в комплектацията на кутийката. Има пей танк, заместващ. Този танк е 3 мл. И това е обема, който се бере с паритера. Може да ви се вижда малко за 22 мм, но това е положението. Така, китчета с резервни части и два нагревателя. В китчето с резервни части, освен орингите, има и един интересен елемент, който ще го извадя, за да ви го покажа. Това е рестриктор за въздуха, подаван на нагревателя. Ето го и рестриктора за въздуха, ще го разгледаме малко по-нататък. Това е комплектчето с резервните части. Така, както казах, 3 мл, 22 мм изпарител с височина без дриптипа от 41 мм. Не е малък изпарителя, но има много неща събрани вътре, за които сега ще ви говоря. Да започнем отгоре. Дриптип. Особен дриптип. Зареждане. Горно. Капачката е на байонет. Отвърта се на 90 градуса и се дърпа нагоре. Там може да направим, разбира се, и с дриптипа, по-ще е удобно да се вади. Така, ето и зареждането. Байонета тук е малко по-особен и капачката е малко по-особена, но в края на краищата важното е, че върши работа. Уплътнение с оринг и още един оринг за паровода тук. Паровод с диаметър от 4,2 мм, така примерен в MTL изпаряването. Танк, както казах, 3 мл и база, която сега ще отвием. Танка е интересен с това, че той не се отвива, а той се вади. Вади се с най-напред едно завъртане, което обаче се прави най-добре на монтиран изпарител, защото има твърде много реглажи за въздуха тук. Ето подаването на течност, което е през тези отвори. То може да се регулира с завъртане. Ето затваряме притока на течност от тази страна и от тази страна. При затворен приток на течност по този начин може да дръпнем нагоре танк. Ето го. Излизането и захващането пак е на байонет. Ето двата чопа, с които става това нещо. Искам да ви предупредя, че за да стане това нещо лесно, преди това с течност и с кръчка за уши намазвате оринга, който е тук,
след което може да намажете и тази плоскост, за да направите удобно ето ни на чопа. Отваряме притока на течност. Двата отвора за приток на течност. Ето са тук и тук. И тук виждаме изпарителната камера. Тя не е малка, с обем 14,8 мм. Така, базата. А, стъклото се сменя с издърпване. Ето така. Ако искате, в този момент може да смените танка и с този от ПЕИ. Така, базата. Интересното при тази база е регулирането на въздуха. Регулирането на въздуха става по три начина. Най-напред с гривната отдолу, втори път с отвора, който е под този подавач на въздуха, не го наричам рестриктор, защото да, той всъщност е и рестриктор, и с него. Ето и този елемент, за който ви говорих и който излезе от комплекта. Сега, но да почнем да разглобяваме базата едно по едно. За да разглобите базата, най-напред трябва да отвиете централния пин. Развивате централния пин, имайте предвид, че този пин трябва да се стяга много, защото ако не е стегнат, при опит за развиване на изпарителя от мода, е възможно да тръгне развиване от тази част, която сега ще ви покажа. Ето, развиваме най-долната част. Аз ще сваля малко камерата. Ето подаването на въздуха. Значи от едната страна имаме три отвора за въздуха и от другата страна имаме три отвора за въздуха, всичките различни. Като отвора на гривната е само един. Ето този. Тук отворите са 0,9, 1,1, 1,3. От другата страна са отворите 1,2, 1,5 и 1,5 по 4,5. Избирането на тези, кои от тези отвори ще работят, става с самата гривна. Забелязвате тук изразите, които има. Гривната може да бъде монтирана по два начина. Или така, и избираме тези отвори от тая страна, или обратно. И избираме трите отвора, които са от тази страна. Много така хубаво решение, защото е просто по своята същност. Така. Следващия реглаж на въздуха. Следващия реглаж на въздуха е тази гривна, която сменя отвора под подаването на въздуха. Махаме го. Ето разликата между рестрикторите са с размери 1,2 мм за MTL и размер от 2 по 3,6 за DL и RDL. Така, тези рестриктори могат да бъдат различни размери. Има размери 0,8, 1, 1,2, 1,6, 1,8, 2, 2 по 0,8, 3 по 0,8, 2 по 1, 2 по 1,2 и 2 по 1,5 могат да бъдат купени от сайта. Така, това е за рестрикторите. Регулирането на въздуха с подаването на въздух под рестриктора. Ето го и тук отвора.
чрез който се подава въздуха. Регулирането става с завъртане на тази гривна. На нея има една отметка, ето тук, с която може да нагласите отворите отдолу. Тези отвори са с размери 0,8, 1, 1,2, 1,5, 1,8 и 1,5 по 3,1. Тази гривна също се сваря. Като махнете този оринг тук. Ето е гривната. Това е стандартната гривна с отворите, които ви казах. Тя може да бъде сменена с друга гривна, която е с отвори от 0,8. Два отвора, 2 по 1, 2 по 1 и 2, 3 по 0,8, 1 по 2,1 и 1,2 по 2,8. Така, това е екстра гривната. Сега сглобяваме обратно. Да подготвим един сетъп с стомана 316, Space Call с инструмента. Да започваме. Ето ни с направения сетъп. Фито е 3 мм, на което направих Space Coil. Регенчета за памука са достатъчно широки да поемат такъв памук след малко разчестване. Протичането принципно е много сложно, защото отвора за въздуха е страничен и трябва да се напълни цялата камера долу с течност, за да стане протичане през въздушния отвор. Така, слагаме. Танка. Оставяме го затворен, за да може да заредим отгоре. Зареждаме и затваряме байонета. Време е за пробите. Настроено е на 20 вата с 25 вата при подгрев. Избраният отвор е 1,5 и долу, и по средата, и горе. Приятен аромат и вкус излизат от този изпарител, но основното му предимство според мен е наличието на много отвори за въздуха по всякакъв начин. Имаме регулиране долу, регулиране по средата, регулиране горе. Това дава една безкрайна възможност за различни варианти за подаване на въздуха. Хубаво е, че отворите почват от 0,8 мм, което дава възможност и за постигане на много стегната дръпка. Аз, разбира се, съм се спрял някъде по средата отвора, на отвора 1,5. Мога да направя и опит с по-големи рестриктори и с по-големи отвори на въздуха, за да видя какво ще се постигне с този вариант. Абсолютно същия сетъп,
със същия нагревател, не съм го пипал, само съм сменял памука и течността. Сглобяваме. И сипваме течност за DL. Видяхте снимките от работата в температурен контрол в режим MTL. Сега е настроено на DL, отворени са най-големите отвори от всякъде, сменен е рестриктора вътре и правим проба. При това положение работата не е точно като DL, по мое мнение някъде е между Restricted DL и DL. Толкова позволяват отворите, които има тук в момента. Така, какво мога да кажа за изпарителя като цяло? Добра работа в температурен контрол. Като вкус. Като вкус представянето е средно. Плюс е това, че има безброй много комбинации от регулиране, от възможности за регулиране на въздуха. От долната гривна, от средната гривна, от рестриктора, който е тук срещу нагревателя, защото е потъгъл от 30 градуса. Това са ини безкрайни възможности в това отношение. Като изпълнение, изпълнението е добро. Разби всичко паса много добре. Той е танк, за който ви казах, че е пик. Всъщност не е пик, той е PCTG, пластмаса. Горно зареждане, удобно и бързо. Затваряне притока на течност също е удобно. Така, какви забележки имам обаче към това устройство? Първо, ако мода ви не е с равен конектор, то не е забележка, то е просто особеност. Ако конектора ви е реков дръбнат, при завиване на изпарителя няма да може да въртите долната гривна, защото тя се застъпва. Ето е, долната гривна не се върти. Това е просто като забележка. Такава миньорна, нали, производителя няма нищо общо с това нещо. Така, принципно, малко е така тегава работата с намесването на въздуха. Една гривна, втора гривна, малко е по-така внимателен процес трябва да бъде. Затварянето на течност може да се прави само когато е затегнат изпарителя на мода. При това положение няма никакъв проблем, но трябва да е затегнат. Просто няма друга възможност това да се направи. Което от една страна е хубаво, от една страна е лошо. Какво още мога да кажа? Така, основна забележка, това е при демонтирането на нагревателя. На танка, извинявам се. При демонтирането на танка, ето сега го затварям, процес отваряне-затваряне, след като е затегнат, е много прост. Затварям и издърпвам танка нагоре. Разбира се, ще го направя в наведено положение, защото просто така. Ваденето е лесно. Спор няма. Много лесно стига до танка, но основната ми забележка е за този оринг тука. Този оринг тука отнася, ето забелязвате, вече тук има берег след 10-15 махания и сравения. Той понася цялата тежест, както се казва, при сравенето и демонтирането и съответно се износва по
сериозно. Това така ми е основната забележка към изпарителя. Иначе като вкус, както казах, вкуса е приличен и основното е многото положение на въздуха от трите варианта за регулиране. Това беше всичко от мен за изпарителя Огюсе NTL DL RTA версия 2. От мен от Smoking Maniac, до скоро виждане!